Дами, дами и господа, тъй като всички сте в музикалната филмова индустрия, аз съм нов. За старите обаче от 90-те години. Тъй като съм един така аматьор, образно казано, не е проблем. Да, това е актьорско изкуство в крайна сметка. Сетих се една идея, моята организация срещу вашите, точно те, които държат по 1-2 милиона лева от Австрия. Аз ще съм по-балансиран психически и те в Австрия се учат на това нещо. Те са малки, млади, младежи. Може в зал Армеец с примерни песни. Аз напиша някакви текстове, не е проблем, а някой друг път по-късно. Винаги на 38 години съм, винаги по този начин. Защо ли? Да, знам, слушам някаква чудесна музика, влизам си в някаква роля, на някакви избиване на комплекси. Не, комплекси не, просто само за тези 10 милиона, просто за това се така съдържа, иначе не съм такъв човек. Аз съм много балансиран и гледам точка на пътта на безопасност, съм възрастен. Това, което мога да кажа, въпреки облеклото. Относно Urdai Network за интернета, мога да ви кажа следното нещо. Доста неудобно за YouTube, спрямо целенето с акаунтите, спрямо музиката, спрямо такса сграда, не такса сграда, примерно климатици, не климатици, спрямо уредби и така нататък. Спрямо, че ще ви кажа как изглеждам отстрани. Първо, нямаш кола, минус. Значка, до тук добре. Регистрация, не. Пари, не. Много хора, за да можете да представите себе си в такава светлина, първо, израстващо поколение, толкова силно да желаете да бъдете по-бързичко, крие ни опасности, където е хубаво да имате един баланс с израстването в годините. Това, което мога да ви кажа. Аз съм се спазил себе си много. Това, което мога да кажа. Второ, което искам да коментирам, сега водих един разговор с Антони Ян, изкуствен интелект и служители. Всички са изкуствен интелект и служители, да е по-лесно. Сега звуча по-добре, нали? Не е компютърна програма приложение, защото звуча като ученик и студент. Да. Но вие по никакъв начин не може да обиждате децата, учениците и студентите за това. Начин на изразяване. Другата степен, която е от разликата, това е изкуствен интелект, служител. Да е по-лесно, накратко робот. Та, спрямо защо казах първият втори пример, с продължението, доста е неудобно да спрете някакви хора от бизнеса, спрямо вътрешно министерство и да не мога да правите разлика с пътна безопасност, културата от пътна безопасност, доста неудобно. На мене ми, аз свикнах, но печеля положителни нулеви рейтинги спрямо културата и така нататък. Та продължението стига да ни преча на хората, които се движат като пешеходци, спрямо да ползват Софийския столичански транспорт, да е по-лесно. А не градски транспорт, защото градска мобилност е много град. Нали, няма значение колко хора с разширяването на София, кой откъде е. Все пак, нали, София, Софийски столичен транспорт, мобилен транспорт. Или Софийски столичен мобилен транспорт. Да, не градски транспорт, защото ще ви дам един пример. Ще ви кажа едно нещо, което съм смълчал, но то така изглежда. Вие пазите новите в политически среди с финансови средства, пък аз се отбранявам със същото, пък ми изглежда смешно. Да е по-лесно. Спрямо бизнес. Ще ви кажа защо. Ами на мен ми доста неудобно, защото не може да лъжите това. Това е причината ли? Ами, аз мога да се оборя много бързо във Варна, защото съм се научил по някакъв начин, съм се научил самичък как да преценям обстановката и как да атакувам град Варна, морската столица, но не да казвам нещо лошо. Това е едното. Второто нещо, което бих коментирал следното. Добре съм в сила, във Варна не съм нов. От 50-60 години. Да знаете. И в Бойчик, и в Силистра, и в Бургас, и в Малко Търново. Това е от гледна точка на пътна безопасност, културата по пътна безопасност и всичко, което е свързано с пътна безопасност, с предметите. И новите предмети, които почти ги няма. Има ги всъщност в университета,
и в училищата и така нататък. Аз това съм казал, че без книги съм умрел. И без учителя. Сам, че не, един човек, един мозък не може по някакъв начин да... Не може по някакъв начин да научи абсолютно всяко нещо. И аз като човек, който не е завършил журналистическо образование, се случва и така да замесвам и изкуствения интелект, служителя на кратко работа, това е по-лесно, за да може малко по-късно да видите.